Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Какво е красотата за вас? Всеки сам може да отговори на този въпрос. Какво е красотата за едни? Нещо, което срещаме, виждаме е красиво, за други относително, за трети може дори да е грозно. Така че красотата е наистина относително нещо. Но това, което е красиво за всички хора, поне така смятам аз, са нашите постъпки, това е нашата добрина, това е когато правим нещо за другите, когато сме удохотворени, когато сме усмихнати. Сигурна съм, че ще се съгласите с мен, че ако срещнете един човек, познат, който не сте виждали дълго време, и той се усмихне срещу вас и бъде позитивен и започне да ви разказва какви хубави неща се случват с него, на какво хубаво място е бил, как са му децата пораснали и прочее, и прочее, вие ще го намерите за красив, вие ще си кажете и как добре изглежда този човек. И обратно, ако срещнете някой и той започне да ви се оплаква как не е добре със здравето, как така, така, последното нещо, което ще си кажете, колко добре изглежда този човек, ще помислите за друго. Така че, ако искаме да се харесваме на околните, не е много препоръчително да споделяме проблемите си. Разбира се, само на най-близките, защото хората не обичат да слушат негативни неща. Това ни кара да изглеждаме недобре в тяхните очи. И тъй като си говорим за красота, днес съм ви приготвила една наистина уникална, наистина много хубава маска, защото аз лично, когато открих тази маска преди няколко години и започнах да си я правя, бях абсолютно възхитена и сега периодично през няколко месеца си правя по една серия, 2-3 пъти, едно след друго, така да си през няколко дни да си я направя. Защо? Защото маската е почистваща, тя е от тези пилинг маски, които някога на времето по-големите момичета знаят, продаваха се за пръв път, като започна да се появява хубава козметика, се продаваха в тубички едни маски, които ги мажехме, пилинг и ги отлепвахме и всички страшно много ги харесвахме, защото беше нещо ново. Ето днес ще си направим в домашни условия точно такава маска с отлепване, пилинг маска. Много лесно се прави, сигурно на някой ще им прозвучи трудно, затова се нарича маска за напреднали. За нея ще ви трябва прясно мляко, активен въглен на прах, който се продава в аптеките, и едно пакетче желатин. И тук вече малко повече време от обикновените маски, защото нея ще трябва да я сварим. Аз няма да я сваря в момента, но ще ви кажа как точно ще се случи. Слагате 5 супени лъжици прясно мляко. Ето аз сега ще го сложа. Да видите, и разтваряте в него желатина. Оставяте желатина, докато се разтвори напълно. Вие ще го видите, едно цяло пакетче. Той ще набъбне. Тези, които готвят, по-малките момиченца, може би не знаят, но тези дами, които готвят и особено са ползвали желатин, много добре знаят как се работи с него. Оставяте го да набъбне много добре. На финала слагате една лъжица от активния въглен и цялото това нещо отива на водна баня съвсем за малко. Ще видите как точно се прави, докато стане една лепкава смес. Тя още докато бъркате, виждате желатина, веднага започва да набъбва. Когато го загреем, тя ще стане лепкава. Тази маска, много важно да кажа, се нанася на лицето топла. Топла, но в абсолютно никакъв случай гореща, както никоя маска не се поставя гореща, разбира се, на лицето. За целта много е важно, след като свалите от огъня маската и я оставите да се охлади малко, за да стане температура подходяща за нанасене, след това вземате с четката, непременно вземате малко от маската и тествате върху ръката, за да не изгорите лицето. Понякога можем да се разсеем и да направим беля, така че бъдете внимателни. Нанасяте маската на лицето още топла, тя започва да изсъхва и започва да става като, как да ви кажа, като гума. Така че следите внимателно, може при всеки, зависи от телесната температура, зависи от температурата на стаята, в която се намирате, също така от сезона, в който ще я правите. Ако я правите лятото и сте навън, тя ще изсъхне доста по-бързо от това, ако я правите зимата и сте вкъщи. Тоест, при всеки ще изсъхне различно, но вие сами ще разберете тогава, когато започнете да дърпате от едната страна и тя ще започне да се отлепва. Сваляте много внимателно с отлепване
И отдолу ще видите, ще ви се появи една абсолютно фантастична бебешка кожа. Много ще ви хареса тази маска. Отделете малко повече време, пак казвам само единствено, защото трябва да я сварите. Направете я и ще останете безкрайно доволни. Правете тази маска веднъж седмично. Не повече, няма нужда. Освен това, още нещо да предупредя. Внимавайте много с местенцата, където има косъмчета. Там, където имате коса, ето в тази област, или около веждите, да не намажете, защото е възможно, когато отлепвате маската, да отлепите и някое косъмче, което не е от нежеланите. Така че една маска, пак казвам, уникална, страхотна, почистваща пилинг маска, аз се наричам маска за напреднали. Направете си я, погрежете се за себе си, защото знаете много добре, че друг няма да го направи. Бъдете красиви, бъдете здрави, вижте как се прави маската и останете да гледате Healthy Weekend. Приготвяме маска с активен въглен. Необходимите продукти са: една супена лъжица активен въглен на прах, 5 супени лъжици прясно мляко, едно пакетче желатин,